Здрасти хора, вие сте в канала Милчева. Последвайте ме, лайкнете. Днеска Джики Джан, рапъра пак е в моя тука. Аз пък днеска обаче имам много яко прическа, чок взел. О, ти става прическа! Така, днеска ще обявяваме giveaway. Да, обаче първо трябва да гледате до края. Ако не гледате до края, ще дойда у вас и ще ви начукам! Сега. Бърза пауза, защото не знаем какво да направим. Решихме мнението, кратко да е видеото. Днеска ще ви обявим победителя за giveaway. Обаче първо говори нещо там да... Да, преди той искам да ви кажа, ще има още много giveaway. Кратка пауза за още един път. Така аз ще изчета списъка с хората, които участват. Живодар 1, Живодар 2, Живодар 3. Защо има 3 пъти името ми? Защото абонирах се и лайкнах до 3 канала. Продължаваме. Пингвинчо, Дъвката, Дубайската пасичка, Кита Петър от А-клас, Еме, Суджука от А-клас и Божидар. Сега да въртим ли колелото? Си, мърдай бе, дай бе, дай въртим колелото. Кой ще се падне? Дай, да въртим. Върти. Ето, върти са, хора! Пада са. Падна с Живодар 3. Аз печеля. Живодар печели giveaway. Печеля giveaway. Бас си читара си от 3 броя са абонира. Брат. От мен, чао!